Добър ден на всички! Вече сме септември месеца, в който отчетливо се чува буквата Р. Мразя го това, предпочитам да е месец май и ти първа да започва лятото, но месец септември и отиваме към, може би, директен скок от лято в зима. Кой знае, но септември го дава да е много топъл, също така поне първата половина на октомври също ще е много топла. Така че сега ще ви кажа какво може да се посее през септември. Хубаво е да се направи поне до средата на септември, защото от средата на октомври вече не се знае какво ще бъде времето. И всичко посято до средата на септември, поне да има шанс да покълне и да има някакво развитие. Сега ще започна с морковите. Аз посях моите моркови последната седмица на месец август. И сега ще ви покажа докъде са стигнали морковите. Ето тук посях 3 редленца морковчета и морковчетата поникнаха. Ето как са. Този път не съм правил намокрени салфетки. Каквото направих е, посях семенцата, направих 3 редички, т.е. 3 каналчета първо в лехата с много ситен компост и посях семенцата в него. Посипах ги също с много ситен компост, пресят от компостирания ми дървен чипс, след което ги покрих с грубия чипс, който сега се вижда. Поливах ги и в рамките на 4-5 дена те се показаха. И сега ги поливам сутрин и вечер и морковчетата растат. Така че изобщо не е късно да посеете моркови, за да имате продукция. Морковите дават хубави корени, могат да направят в рамките на 70 дена. Обаче, ако имате желание да посеете моркови сега, изберете сорт, който влиза в плододаване бързо. Значи в рамките на 70 дена. Това означава, че началото на ноември до средата, ако ги посеете сега, може да имате вече моркови за ядене, за готвене, за кой каквото иска. Ето моите, специално този сорт. Ето ги. Макар че имам много мравки, успях да накарам морковчетата да поникнат. Също и тук посях морковчета. Ето ги къде са. Те също са тръгнали. Тук ударих 2 редленца. Късички. Не ми трябват много моркови, но има. Обаче басилика така сигурно ухая, сега като го докоснах. Направо този е лимонов басилик. Който иска, не губете време, можете да посеете морковите утре, други ден, до средата на септември, колкото се може по-скоро, защото да имат време да се развият. И сорта моркови, който посях, е този берликум. Сорт берликум. Моркови, които стават в рамките на 70 дена. Така че ако всичко е наред, средата на ноември месец ще имам реколта от моркови. Другото, което можете да се посеете, аз го направих. Това е копъра, но копъра ми все още не е поникнал. Мисля да посея на друго място отново копър. Репички. Репичките никват страшно бързо и се развиват за много кратък период от време. Така че сега, до средата на септември, е идеалното време да посеете репички. Аз ще сея репички сега. Също така, което може да се посее, това е шарено листно цвекло.
Аз посях шарено листно цвекло вече през последната седмица на месец август. Не е късно през септември да се посее шарено листно цвекло. Също така не е късно да се посее спанак. Аз сях спанак, който е от мое семе. Тук там вече е поникнал. Също така може да се сее салата. Също не е късно и вече да се разсажда някъде средата на октомври, началото на ноември или в направени тунели или от агрил, или от найлон, или в парник. Но сега е времето. Аз вече сях от мое семе два вида салата, но сега ще сея и от тази салата. Сега ще ви покажа докъде стигна това, което посях в края на август месец. Ето тук имам няколко формички. Значи това първото, което е, това е бял синап. За него ще стане дума след малко. Ето тук в тази формичка имам листно цвекло. Това е листно цвекло, което го посях преди около 2 седмици, дори по-малко от 2 седмици, десетина дена някъде. Тук имам спанак и ето тук това бейби спанак. Ето тук друг тръгва. Тук имам спанак зимен гигант, това е мое семе. Ето от тук започва да тръгва. Червена салата, моя семе, червен дъбов лист е ето това. Тук са тръгнали вече. И насам имам салата дъбов лист. Ето, вече е изкарала. Също така, насам половината, значи това, което се вижда, това е салата дъбов лист. И там в дъното имам започнала да пониква и салата червен дъбов лист и смятам да посея от другата червена салата също. Маслена глава мислех да сея, но не съм сял още. Чуда се за нея, тъй като много-много не я харесвам как е на вкус. А ето тук, в този участък, посях копър, три редленца, но за съжаление и виждам, ставам свидетел, една мравка носи семе от нещо, което съм посял. На какво ми прилича това? Може би на семе на бял синап. Но нищо чудно, мравките да са изнесли семенцата на копъра. Ще сея отново копър. Тук нещо се подава съвсем мъничко. Може и копър да, аз тук сях три редленца. Ето тук нещо се подава. Може и копъра да тръгва, но е още рано да се каже за него. Морковите тръгнаха много бързо, но копера още се бави. Друго нещо, което може да се посее през септември, това е грах и бакла. Аз ще посея грах, значи граха може да се сее от септември. Може да се сее септември, октомври, ноември и декември. Той издържа на зимните студове, така че е добре да бъде посят. Значи този е грах рондо. Граха по-скоро ще го ползвам него като азото фиксираща култура наред с баклата. За първи път ще сея бакла. Нея ще я използвам като покривна и азото фиксираща култура. Взел съм доста пликове с бакла и ще сея на свободните места. Значи тази става с височина 1,20-1,30 см, с дълги чушки от порядъка на 35-40 см. Значи тя има силно развити корени и подхранва почвата с азот, а пък листата мога да ги, самите стръкове, листата мога да ги компостирам и да ги ползвам за направата на компост за моите лихи. Тя по принцип се отглежда по-скоро като фуражна култура, отколкото за
консумация, но прилича малко на зеления боб. Просто има нужда от много по-дълго варене на самите зърна. Но като съдържание на белтъчини, тя е много по-богата, отколкото на фасула, например. Но по-скоро се използва като фуражна култура. Така че през септември, който желае, може да посее бакла, по-скоро като азотофиксираща и покривна култура, и грах. Не всички сортове грах понасят студовете. Примерно този рондо е сорт, който може да се сее и от есента до декември месец. Също така, както се вижда, може да се посее и февруари, март, април и май месец. Общо взето този сорт може да се сее целогодишно. Друго, което до някъде вече направих, това е да посеете, може би това е истина най-добрата вече азотофиксираща култура, белия синап. Аз ще сея за втори път. Миналия сезон сях много късно, тъй като лехите ми бяха заети до късна есен и просто не можах да постигна това, което се очакваше от него. Той порасна съвсем малко и зимните студове вече го умориха. Така че сега съм започнал по-рано да сея от него. Но това е отлична култура. С много дълбоки корени, излича хранителни вещества от по-дълбоките почвени слоеве към по-горните почвени слоеве и обогатява почвата или компоста с азот и чудесна покривна култура. Зелената маса, която измръзва зимата, се разлага върху билото, върху почвата или върху компоста, като е в моя случай върху лехите, и ги обогатява допълнително с хранителни вещества. Този синап, значи миналия сезон сях синап с произход Индия, този е с произход Украина. Виждам, че има много голяма разлика в качеството на семената, но и индийския поникна без никакви грижи и този също. Просто онзи беше с по-жълти семена, по-едри, калибриране, докато при този има всякакви, но тя ще ви покажа, вече пробвах. Тоест аз ви показах преди мъничко, че пробвах дали ще поникне и съм посял и на няколко лехи от тази култура. Ето тук имам посят бял синап. Този е на не повече от 2 седмици. И е порасъл страшно много. Вече започва да изкарва къдревите листенца. Ето това са му малките бебешките листенца, пък тези вече са къдревите листа. Той ще расте, ще расте колкото порасте. Това е силно топлолюбива култура, така че първата слана ще го умори. Но моята цел е тук да стане един зелен килим и след това да се разложи и да обогати тази леха с хранителни вещества. Също така, колкото е висок нагоре, толкова само забите надолу корените. Тук имам също от тази култура бял сенап. А в предното видео споменах за една друга култура, която ще я ползвам като, също като азотофиксатор и покривна култура, сорго. Ето това е то. Това сорго поникна, значи посях го преди около 2 седмици. Разхвърлях тук семенца. Лошото, че в едно пликче има съвсем малко семенца и ми стигна само е така за тази лехичка, но ето, то прилича на малки царевички, но това е метла или сорго. И мога да кажа, че има 100% кълняемост. С белия сенап процедирам вече при всяко освобождаване на леха на място, сея бял сенап,
като съм започнал от последната седмица на месец август. Този го сях онези дни съвсем пресене и това растение за 2 дена пониква и просто има нужда от поливане всекидневно, за да расте. Ето, този съм го сял на редичка, докато преди малко, който показах, е сят така по-хаотично. Тук предпочетох да го направя на редлета и, честно казано, изглежда по-добре. А това е зеления ми боб, сорт чудото на Венеция, който започна да прави чушки, но малко закъснява, аз го посях по-късно. Също една чудесна култура с корници, азото фиксираща култура. Всички бобови култури са чудесно средство за повишаване, обогатяване на почвата или компоста с азот. Също така този сорт боб дава толкова много плод, че който не го пробвал, препоръчвам този сорт и за прясна консумация, и за консервиране. Сорт чудото на Венеция. Ами, това е от мене. Хубав ден ви желая и до следващия път.